Защо написа това открито писмо до политиците? Какво ти прихвана да не наричат колегите си слаб актьор, като нещо не им се получи да е слаба театрална постановка? Защото какво те накара? Не могат да се подиграват с професията на колегите ми. Не могат да се подиграват и с труда им. Не можеш да кажеш... Това е една метафора, Това е метафора, но не можеш да кажеш, това е слаб театър при положение, че не си стъпвал на театър. Че каква база за сравнение имаш ти, този, който употребява този речник, ти каква база за сравнение имаш, като не си стъпвал на театър, бе, Алан Коло? Примерно. Или хората, които казват, това е лош цирк, при положение, че цирка в България изгоря преди години и никой от тези хора, които са в това правителство или в предишното или в по-предишното, не са си направили труда да възстановят българския цирк. Нещо, което е цинично, извинявайте, но е цинично, защото българските циркови актьори са едни от най-добрите актьори в цял свят. Факт е това. Няма да кажа, че тук Енчо Кирязов е носител, той е член на Съюз на артистите и носител на награда ИКАР за цирково изкуство. Той е носител на Сребърен клоун, връчи му и лично от принца на Монако. За какъв цирк ми говорят хора, които не знаят тези факти? Това ме издразни.